Здравейте, миналата седмица видях много интересна новина, свързана с електроенергията и цените на борсите. Имали сме няколко часа миналата седмица с отрицателни цени на електроенергията, което означава, че сме имали свръхпроизводство и много ниско предлагане. На какво се дължи това? Дължи се на това, че имаме 21% ръст тази година спрямо същия период предната в производството на електроенергия от възобновяеми източници, което означава, че имаме по-голямо производство и монтаж на все повече електрически централи, които са предимно с соларни панели. Проверих, имаме лек спад в вятърните централи. Там те са по-скъпи и по-трудни за монтиране, по-сложно се поддържат и така нататък, което не допринася тяхното увеличение. И като цяло имаме ръст на соларната енергия. Ако имаме дългосрочен ръст на соларната енергия, със сигурност ще имаме нужда и от повече мощности за съхранение и от специалисти за съхранение, защото тази енергия трябва някой не само да се произвежда, но да нямат загуби фирмите и да бъде оптимална мрежата, да няма загуби, пък после дефицити на електроенергия и така нататък. Трябва да има специалисти и мощности за съхранение на електроенергията, за намаляване на загуби, за оптимизация на мрежите и така нататък. Също друг сектор, който интересно се развива напоследък и дългосрочно аз лично мисля, че ще се развива, това е мое лично мнение, са електромобилите. Общата им бройка нараства и ще продължава да нараства. Няма логика едни хора, които са си купили коли на ток, утре да кажат, ние ще ги фърлим в кофата и все повече хора ще си купуват, така че общия им брой ще нараства и ще трябва мрежа и за тях. Ще трябва да се изграждат зарядни станции, мрежа, оптимизация, по-бързо да се зареждат, по-лесно да се намират и когато трябва да се разви една цяла нова инфраструктура, то и допринася за отваряне на много работни места, развитие на малки и големи фирми и отваряне на позиции за много и различни видови специалисти. И предполагам, че ще има нужда от много специалисти и в възобновяемата енергия, и за електромобили, и за мрежата на електромобили, които са все хубави неща. И накрая да добавя, ако някой очаква, че цените на електроенергията за битови потребители ще падне, най-вероятно не, инфлацията няма да изчезне, разходите на компаниите няма да намалеят и в дългосрочен план по-скоро се очаква цената на електроенергията да се увеличи, не да намалява. И да имаш, дори да имаме по-голямо производството, ще допринесе за по-малко увеличение, отколкото за намаление. Което пак е плюс, защото колкото по-бавно се увеличава и това означава, че сме толкова по-конкурентно способни. Чао!